виждаме, че камиона, който проследихме, вече тръгва. Сега нашата цел, вижда се отзад, че багера работи, виждате белия камион, ние ще го изчакаме и ще го проследим през целия път, за да разбереме какво се случва и къде отива той. Виждаме в момента, докато чакаме този камион, идва нов, който завива РВ 3499 нещо си. Обаче забележете, че всичките камиони са с чужда регистрация. Не са пазарджишка. Не са пазарджишка регистрация. Какви са тези камиони? Никой не знае. МК, мое последното. РВ 3499 МК. Ето камиона тръгва. То, който го следим е регистрация РВ 3497 МК. Другия беше с подобна регистрация. Другия беше да 99 нещо си МК. Сега тръгваме по него с Наско да видим къде отива. Това е много важно, да го проследиме човека. Къде ще иде да разтовари този буклук, защото нали може да се окаже, че е някъде другаде. Това е баласт, нали? Да. Това, на което Итаита е способен днес само от една снимка и кратка проба на гласа, е наистина страшно. В това видео изглеждам. Ето виждате, все още сме по следите на камиона. Има табелка, ветрен, септември, съй за септември. Човека си има задача, трябва да си я изпълни, има си курс. Ето. Тук имаме знак стоп. Ето виждате къде е водната кула. Не сме се отклонили от маршрута. Още един камион, нека само да му видим номерата. Е на 3251 КТ. Чакай да видим дали свива. Да, свива натам, мога да покажеш. Ето свива, в огледалото се вижда как свива точно натам. Плевенска регистрация. Е интересно какви са тези камиони. Това е табелата на септември. Ето, камиона дава 10 на лев мигач, извинявам се. Караме по него да видим какво се случва и къде ще отиде този камион. Да чакаме, или? Ето в момента сме на кръговото след септември. Това е отбивката за Костенец. Вижда се още един камион с регистрация А5176 на Т. Значи по този път минават тия странни камиони с чужди регистрации, нали Наско? Да. Ето в момента се вижда Пламково бензиностанция, кръговото, КПП-то. Какво направихме ние? Изпреварихме камиона, нали така? Да, сега ще идем да чакаме там, да видим кога ще... Да, сега ще спреме, тук ще спреме. На кръговото. За да изчакаме да видим дали той ще дойде и къде ще отиде, защото видяхме вече, че оттам идват камионите. Чакаме го просто да видим какво ще се случи.